Как викаш бизнес климата на село? Спокойно. Това нова дума за бедно ли е? 2026 е, приятел. Пари могат да се правят и в малкия град. Статистиката говори друго. Ти не дей слуша статистиката. Аз забравих, че вие знаете всичко и не се доверявате на статистика от НСИ. Много ясно, защото статистиката се прави от твои хора. Кои мои хора? Аз не ги знам точно, ама брачеля ги знае всички. Сееш се, гъсте с софиянци. Ти адекватен ли си, бе? В София има над 2 милиона човек. Казвам ти, защото го чух да си говори с един друг, който е гъст с софиянците. Знаеш ли ги долу-горе хората с парите? Обмислял ли си, че е възможно просто кръга от хора, с които комуникират, да е сходен? При нас има малко повече от 10 човека, които разполагат с някакви финанси. И 100 човека да са те съзнаят долу-горе. Годината отдавна не е 92. Имаш хората в политиката, тек индустрии, производство на храни и напитки, онлайн търговия, шоу бизнес. Вероятно има повече хора с пари тук, отколкото има хора като цяло при теб. Да, и като стане време да се разправят с институции, всичките спират работа за 2 дена. При мен звъна на какасовка и за 2 часа работата ми е свършена. Така е, да, административната работа при теб се върши доста по-бързо. Някакви други плюсове имате ли? Найема е по-нисък, примерно. Звънна на обява и се окаже агенция, не ми спукват телефона от обаждания половин година след това. Това е, защото има 2 апартамента и 3 брокера, на кой по-напред да звъннат. За 10 минути съм на работа в час пик, на тебе 45 не ти мърдат. Отново, това е, защото няма хора. На мене не ми трябва постоянно да бързам и да лъмтя за пари да си покрия найем от 1800 лева. Корпоративен лешпер живееш да работи. Ограничен се от такса с мислене на байгани от 1945.